аз щях да им кажа да спортуват, че е много важно, спорта е здраве, това клише, може много да се говори за него. Разбира се, щях да говоря конкретно за бокса, моя така любим спорт. Да го запишат, да спортуват, дава много твърдост, решителност, инициативност, упоритост, устойчивост, воля, смелост. Бокса преди всичкото не е да се изправи срещу противника, да се удрят двама човека. Това, че може да се самозащитиш, може би е последното нещо в списъка, което ти дава. Но ти се пребориш със своите слабости, дава ти дисциплина, да станеш сутринница, става изморен си, станеш, имаш задача за деня, да работиш, да тренираш. Най-важно да пребориш себе си, защото и бокса като в живота всичко се случва. Щом имаш тази дисциплина от спорта, било то бокс, било то друг боен спорт или въобще друг спорт, що имаш тази воля, ти можеш да я прилагаш във всичко в живота. Самочувствие да вземам повече решения, без значение дали ще успея в нещо или ще се... Действам смело, не ме бърка да се проваля в нещо, така да го кажа. Може да се проваляш хиляди пъти, но тебе ти трябва да успееш само един път. Така че това е едното, което ти дава. Другото, волята, защото ние не тренираме преди всичко мускули или нещо такова, волята. Волята да справяш с болка, с всяко една незгода в живота. Имах нужда от така заслужена почивка, аз доста изфорсирах тази година, имах голям старт. Имах матч с Хуан Руис, който е шампион на Южна Америка и победих. И после бих за европейска и световна титла, но малко не ми достигна. Но не съжалявам за нищо, няма как да спечелиш титла без да се биеш за титла. Титли ще има със сигурност. И сега почваме спортната програма, подготовката за следващия матч, който се очаква да е юли месец, но ще видим. Не. Коментира се още. И накрая за един спортист е много по-лесно, когато има подкрепа. Ти чувстваш ли тази подобна подкрепа в лицето на Фондация Спорт в България? Разбира се, благодарение на тях аз имам възможността да правя това, което обичам, да се фокусирам изцяло върху това, защото в спорта ти трябва наистина много търпение. Търпение, защото може да победи, може да загубиш, може да те ощетят, може да имаш контузии и безпариче. Това е най-често срещният проблем в въобще спорта в България. И всеки прави какви ли не саможертви, работи на 50 места, не спи, кой семейство, кой що и тренира. Аз имам възможност да се фокусирам върху спорта, благодарение на Фондация Спорт България и Паунсбет, за което съм наистина много благодарен и наистина съм като конска пати, само титли, сънувам, спя, тренирам по 60 часа на ден и да, титли ще има. Затова благодаря ви. Спортуваш много, така че спортувайте, дайте всичко себе си, не се представяйте, да се провалите в нещо, защото по-голям да се провалите, това да успеете само да го. Така че сме напред и успех.